Значи горе-долу е това се получава като захождата по Тремаркето и царския болт не е влязал в лафета, т.е. той царския болт е отгоре и не е влязал в лафета. И когато има наклон, не е равно. Е това се получава, Ремаркето бяга в едната или в другата посока. И аз малко рано го дигнах да е по инерция. Сега ще трябва да се дръпна малко напред, да се мушна отново отдолу. И чак тогава вече като захапе, чак тогава да това, да го дигна. Защото малко избързах да. Така един руменец всъщност беше обърнал Ремаркето и те разправяше, че руснаците с които е бил, били писали, че бил пиян. Така, е това е спецификата на тия Ремаркета. Я да не пиши това толкова, а да изключи и задната всъщност и да сляза долу да го погледне. Дето се вика, не е срамно да се погледне и да се слезе пет пъти. Ах, че завалях. Сега къде е дошло? А, още малко му трябва начин. Ело къде е царския бол, ело къде е в ети. Ако тръгна до година, това пак ще избяга. Така че му трябва още може би 10-15 см, може би 20 да влезе. А, че хубаво заваля. И то точно в този момент. Което означава, че няма да мога да изляза с телефона. Майка му стара. 5 минути да беше задържал. 5 минути, ама не, не ще. Айде, сега трябва да е влязо. Хайде, пак бързо слизане долу. Сега е почти на ръбеца, как се казва. Идеята на това упражнение е, че самия лафет държи царския болт и на практика държи Ремаркето. Аз съм още малко да го върна. Хайде. О, ето, сега пак се опитва да избяга назад, защото аз го дигам, подпряло е. Така. Добре, де. И трябва тая разпирашка, що си дърпна. Сега би трябвало да го закачим, защото иначе... Хоп. Светна ли зелено? Светна зелено, добре. Оп, добре. Закачено е. Така, и сега на максимум го дигам горе. Лежа на нами с такой. И слизам аз да дигна ногата, да закача мъркочлята и после папирките. То хубаво заваля, да, ама. Дет се вика, мъжкато говно на дъжд, нали?